е Акропол, снимка на Акропол. Какво значи Акропол? Акропол е град на Владетеля. Правилно. Ето тук е театър в Елада. Така. Ето тук е стадион за... Така, защо има стадион в Древна Гърция? Айде, въпросът да бъде към вас, отгоре. Защо имаме стадион в Древна Гърция? Правилно, защото олимпийските игри се зараждат в Древна Гърция. Така, друго интересно ли